Здравейте на всички! Честита нова година! Да сте много здрави, усмихнати и красиви! И ученолюбиви! Аз отивам сега към Евима и първо имам един екзистенциален въпрос към маникюристките. Значи, гледам си аз Секса и града и ми е много чудно защо Кари Брадшоу не е с направени ногти на ръцете. Тя не е с маникюр. Даже Тозара и сложи такъв пръстен с черен диамант. Обаче ръцете й нямаше маникюр. Защо не са обърнали внимание на това важно нещо? Та така, освен че Кари Брадшоу е без маникюр в емблематичния сериал и филмите Сексът и градът, искам да ви подсетя, че ако желаете да изкарате курс за професионална квалификация в Евима по фризьорство, маникюр, педикюр или козметика, заповядайте, запишете се. Тази година имаме 3 дати за записване: февруари месец, май месец и след това, ако не се лъжа, септември месец или октомври. Ето затова, за да не говоря наизуст, трябва да се провери в evimastudio.com сайта. Запишете се, не остава. Очакваме ви!